за най-страхотното радио от Вики. Мерси много, специално се чувствай поздравена. В болничен съм, за седмица каза Шерито. Айде специално за Вайдин от Тиво с кючека Пепел от Рози. Хайде по-отръчета за всички шокаритетни, хайде въртете сечете от диджей Лидия. Хайде, приятна вечер на всички, утре работа ме зове и приятно слушане на Рай Фолс БГ, казва Генчо. Лека вечер и на тебе. Хайде, Шери, разчупи се сега, но внимавай с кръста да не го изкълчиш сега от намет. За най-голямата фифенка Анелия и моят колега Иво, поздравете от Вайдинчо. За Зори, Салко, Вики и Силвия от Зори. Специално подръчие за най-шокаритетния клавирист за Вайдинчо от Анелия. Хайде специално и за младения Асен от Голфа 2144. И така, само напред продължаваме с песента на Тони